Псалом 101. Давидов псалом. Милостта и правосъдието Ти ще възпея. На Тебе, Господи, ще пея хваления. Ще внимавам да следвам пътя на непорочността. Кога ще дойдеш при мене? Ще ходя с незлобливо сърце сред дома си. Няма да положа пред очите си нищо подло. Мразя делото на изневерниците. То няма да се прилепи до мене. Развратеното сърце ще бъде отхвърлено от мене. Злосторника не ще познавам. Който клевети скришом съседа си, него ще погубя. Който има горделиво око и надигнато сърце, него не ще търпя. Очите ми ще бъдат над верните на земята, за да живеят с мене. Който ходи в път непорочен, той ще ми бъде служител. Който постъпва коварно, няма да живее вътре в дома ми. Който говори лъжа, няма да се утвърди пред очите ми. Всяка заран ще погубвам всичките нечестиви на земята, за да изтребя от града Господен всички, които вършат беззаконие. Амин.